специалисти. С Мемо Стайл и Тони Стораро. С най-новото ни парче. Деспасито-та лава. Деспасито, деспасито. Деспасито, деспасито. Деспасито. Грешки стават след 12, но живота си е само твой и един на брой. Чисто лук си след 12, но живота си е само твой и един на брой. Тая вечер пръснахме, пак синджи разкъснахме, и ягохинди разнахме, маските нахъсахме. Ударно размазване, с нищо го разказваме. Ей, не снимай за Фейсбука, че жена му не е тука. Ей, не снимай за Фейсбука, че мъжът ти не е тука. Айде, бате, давай, бате, браво, бате, бате, тарикате. Айде, бате, давай, бате, браво, бате, бате, тарикате. Грешки стават след 12, но живота си е само твой и един на брой. Чисто лук си след 12, но живота си е само твой и един на брой. И за тоя специалист, айде мила дай му кис. Ръпно си е повече, ама е добро момче. След 12 на кеф, на айляците шеф. Ей, не снимай за Фейсбука, че жена му не е тука. Ей, не снимай за Фейсбука, че мъжът ти не е тука. Айде, бате, давай, бате, браво, бате, бате, тариката. Айде, бате, давай, бате, браво, бате, бате, тарикате. Че жена му не е тука. Ей, не снимай за Фейсбука, че мъжът ти не е тука. Айде, бате, давай, бате, браво, бате, бате, тарикате. Айде, бате,